Здравей, България! 1 март, честит празник, честита баба Марта. Да сте здрави! Това е нашето пожелание. Всичко друго, както каза Виктор в началото на предаването, може по различни пътища да си го доставите. Сега доставяме ви информация за времето през следващите 31 дни. Март. Обикновено обичае с какво? Толкова дни ли има? Свикнах си по 28. Сигурно, 31 дни ли има, Марта? Ела сте се, Стойчева. Ания на гости от БАН. И колко дни има последно? Знаем февруари колко има. Добре, по-дългия месец март. Да ви пожелавам здраве и на вас. И една мартеница от нас. Благодаря. Жива и здрава, точни прогнози и да се идвам да са с по-хубави температури. Дните, които благодаря. Следват. Обещаваме да сме максимално точни пък. Честите баба Марта на всички. Благодаря. На вас също. Поздрави от всички синоптици в дежурната. Благодаря. Вярвам, благодаря, че през целия месец ще се сещате с добри чувства за нас. Това ще е нашата украса за студиото. Ами, надявам се да ви носим много здраве. Ще оставим тук, ще молим колегите да декорират студиото. Ако искаш, почвай разговор, аз имам да оставя някъде. Разговора е това, дето е днес. Променливото време, ама и 24 градуса, които на места разбрахме, че ще има. И последвалия дъжд, как ще продължи? Ами ето март месец, още с първия ден, ще ни покаже как ще продължи. Още взето ще имаме от всичко, както и през днешния ден, по-точно денонощието, защото късно през нощта, срещу утрешния ден, ще има даже и сняг. Така че високи температури, ниски температури, дъжд с застудяване и сняг, както ще премине и това денонощие, което вече започна. Това са минималните за днес, тази сутрин. Да. Тази сутрин. Сега тук я няма едно особено място, Враца, да речем, така, или което и да е друго в северно от Стара планина. Те са чувствителни на този южен вятър. Когато в предната част на доближаващ към нас циклон или фронт, както в случая, се усилва южния вятър, районите, които са разположени северно от планините, включително и София, тя е на север от Витоша, реагират с високи температури. Тази сутрин температурата във Враца е вече 15 градуса. Заради вече този южен вятър. Страхотно. Тоест, днес максималните температури в тези райони на Предбалкана, особено в Източна България, в предната част, тук към Велико Търново-Габрово, ще има температури над 20 до 24-5 градуса. Той вчера, между другото, там много топло, много приятно. Въпросът е, като споменавате сняг, кога го споменавате, за къде го споменавате, или да кажем първо за почивните дни, понеже имаме и национален празник 3 март, да. Хората обичат да излизат и навън, ходят и по паметници, свързани с историята ни, какво време ще има на 3? Ами този път времето ще бъде доброжелателно към нас, тоест за разлика от миналата събота и неделя, когато всички протестираха, че цяла седмица имахме добро време, да. За събота и неделя сега, и за, включително и за 3 март, времето ще е хубаво, а това, което ще премине през нас, е бърз студен атмосферен фронт. Тоест за около 24 часа ще приключим с всички допълнителни екстри на този фронт. Ако върнем предишната картинка, да, тя е всъщност за днешното денонощие. Исках да ви покажа колко шарен ще изглежда март месец от към времето. Жълтото и оранжевото са районите от Европа, където е доста по-топло от климатичните норми. България, да ние покажем, сме добре. Черно море. Това е в предната част на тази обширна циклонална област, чийто център е много далече от нас, но като барична долина в предната и част към нас се пренася много топло. Жълтото и оранжевото са най-добре. Жълтото и оранжевото е по-добре, или оранжевото? Оранжевото е много по-топло, отколкото нормата, но това касае температурите. Лилавото е свързано с вятъра. Отново пак в тази предната част на, да, този циклон се усилва вятъра и тези райони с такъв силен вятър бяха в началото на денонощието, това вече малко измина от 0 часа тази нощ, на северозапад от нас. Те с преместването на този циклон и тази барична долина, постепенно и при нас вятърът от югозапад ще се усили. Отзад следват валежите от дъжд. Съответно с понижението на температурите този център ще остане в района, но все пак като смущение атмосферно, като фронт, преминавайки през нас в тила на този фронт с студен въздух, в планините от начало над 1300-1500 метра ще завали сняг. Това за утре? Тази нощ. Още тази да, нощ. Да. Но с преминаването на студения фронт и понижението на температурите, включително и в Предбалкана,
където сега ще имаме доста високи температури, да. Се очаква дъждът да премине сняг. Това зеленото, лошото, с снега е за кратко. За много кратко, още в края на тази нощ, ето я тая Барична долина, която приближава към нас. Да, тя ще подмине. Е България, защото вижте, ето я България. Добре, обаче... да, това е България и Черно море. Да, да. През нощта фронта беше тук над Италия. Той много бързо, заради тези гъсти изобари, които виждаме тук, те много бързо с тази динамика, този фронт много бързо ще премине през нас. И в тила му със студения въздух. 3 март топло. Дългосрочно температурите и прогнозата какво? Имаме една карта, която можем да видим. Общо взето, особено първата десетдневка на месец март ще бъде с температури по-високи от обичайните за това време. Тоест топло време ни очаква. Да. Въпреки, че сега след като премине този фронт, сутрешните температури в петък, събота ще са около нулата, дневните температури отново бързо ще започнат да се повишат. И чак до около 8 март, даже 9-ти, ще се радваме на сравнително стабилно и хубаво време с повече слънчеви високи часове температури, и високи температури. Като днешните ли? Ми до около 20 пак ще има. 18-20, тук там ще надхвърля 20. После развали ли се след 9 март? Да, тогава в края на 10-дневието ще премине отново атмосферно смущение, отначало с дъжд, след това с понижение на температурите пак в планинските райони, главно сняг. Това е следващата седмица, която ни очаква. Топлата. Тоест, топлата, хубавата, да. Седмица. Преминава дъждът с евентуалния сняг в планините и след това на фона на предимно слънчево време към неделя, понеделник, следващите ще има малко повече облаци, но като температури няма какво да се опасяваме. Да. Общо взето приятно мартенско време, макар че март сме свикнали да го свързваме с по-бурни процеси. Затова и в края на 10-дневието пък, към 10-ти, от 8 до 10 ще има процес, по който ще има валежи. Тоест около 9, около 9 с понижение на температурите и дъжд с вятър и сняг. Само да моля колегите да покажат цялата тази карта, защото тя е важна, защото отдолу виждаме датите през целия месец. И се ориентираме какво гледаме отгоре всъщност. Така че ако има възможност да се покаже на цял екран, е това е информацията за това месец март. Точно така. Това е обобщение, като сме се опитали да... Трети, шести, девети, през три дни. Трети, шести, девети, виждате понижението на температурите. 11. Около 11. След това ще последва един период, в който времето пак отново ще е по-хубаво, температурите относително ще се повишат, но още след 12-13, т.е. второто десетдневие ще е доста динамично. Ще има валежи, застудяване. Очертава се една обстановка, при която може най-вероятно валежите ще са и значителни около 15. Т.е. след 13 отново ще има понижение на температурите, след 13 и почти до края на второто десетдневие, до около 20, по-скоро ще е по-хладно от обичайното и с чести превалявания. Ама тая снежинка, колко е стопяема? Тя ще се стопи. При всички случаи ще се стопи, защото все пак е март месец, но след нея, заради изясняването, изтихване на вятъра, отново ще има ниски температури, сутрешни особено. Пак ще минем под нулата. Да, сутрин минус 2 към 20 и някой март. Тоест това застудяване ще е осезателно. Около 20 март. Около 20 март. Последното 10-дневие, със сравнително хубаво и по-топло време, но отново пак ще имаме процес около 25-ти, при който ще имаме валежи. Сравнително в началото по-високи температури, но за кратко ще се понижат. Тук ги няма всички онези чупки, защото е прекалено тежка ще стане картата, за да видим тези амплитуди на температурите. Но като цяло месецът ще е с температури около нормата, валежите... Първата половина от месеца най-вероятно и с температури около и малко над нормата, първата десетдневка. След това по-често с валежи и те най-вероятно ще достигнат месечните норми, които не са малко, между 50 и 70 литра, зависи в кои райони. Но да кажа, да не се обърква в Северна България 50... Да, за целия месец. Това са месечни суми на валежите. Средните температури за Северна България са между 5 и 7. Средни, но тук имате предвид и минимални и максимални. Да, това е средната температура. Ако сега... Не е среднодневна? Не. В края на февруари и началото на март средните температури са от порядъка на 3,6 градуса, например, за София.
А сега с това топло време те са около 7 градуса. Тоест, по това време каква е температурата на морската вода? 5-6 градуса. Тя беше 2-3 градуса, между другото. Да. Аз имах възможността да отида до Северно море тия дни. Така ли? Да. Свързано с нашата работа, разбира се. И там Северно море е доста по-впечатляващо от към температури, от към вълнение. Все пак тази част на Европа е много по-тежка от към атмосферни процеси. Само да уточня, това горе са дати, зрители, драги зрители, защото и Това е март месец, разбит това, това са датите, да. но не и температурите. Ето е тази обстановка, да, която очакваме в края на първото десетдневие, когато ще има валежи за хлаждане. Тоест март месец няма да ни е безинтересен. Много благодаря, лека работа. Поздрави на вашите колеги наистина. Март месец, ще да кажа предизвикателство за синоптиците, ама не съвсем. Наясно сте какво ще бъде и ние сме наясно. Благодарение на вас какво да очакваме. Това, което много малко хора очакват, е в кой точно момент ще получат златен скунк.